Спортният арбитражен съд в Лозана нанесе голям удар на Международния олимпийски комитет, обявявайки частични жалбите на 39 руски спортисти срещу доживотната забрана от Олимпийското движение, съобщават световните информационни агенции. Международния олимпийски комитет наложи забрани на руснаците заради злоупотреби с допинг проби по време на зимните олимпийски игри в Сочи през 2014 година, след като независим доклад обяви, че руската държава е подкрепяла програма за допингиране на руските спортисти. Спортният арбитраж установи, че доказателствата, представени от Олимпийския комитет във връзка с този въпрос, нямат еднаква тежест при всеки отделен случай, се посочва в изявлението на съда. При 28 казуса беше установено, че събраните доказателства са недостатъчни, за да се определи, че спортистите са извършили нарушение на антидопинговите правила. По отношение на тези 28 спортисти, жалбите са одобрени, санкциите са анулирани и индивидуалните им резултати, постигнати в Сочи 2014, са възстановени, постановява още арбитражният съд. В 11 казуса са установили, че събраните доказателства са достатъчни, за да се установи индивидуално нарушение на антидопинговите правила. Решението на Международния олимпийски комитет по този въпрос се потвърждават с едно заключение. Спортистите са обявени за нередовни за следващото издание на зимните олимпийски игри Пьонгчанг 2018 вместо доживотна забрана от всички олимпийски игри, изтъква още съдът.